предупреждавам, че са стари. Тук има мои приятели, които могат да докажат, че са ги връщали. И искам да ви кажа, зато и предупреждавам, че са стари, сега няма да ги върнат, но да не би да смятат, че се отнасят към сегашното време. Моля ви се, не. Лош сън. Сънувах, че съм назначен министър-председател. Защо така съм понижен? Нима съм лош писател? Традиции. Слави се народът наш с 500 годишен стаж. Исторически опит. Където свободите са в агония, хвалбите се превръщат на ирония. Редовни занятия. Културата са обсебили разни фелдфебели, свободно и мирно командват безспирно, свободно и мирно. Мерило. Народът ни е страшно твърд. 6 века води бавна смърт. И сплотяване. В един банкет успяхте да поканите жандармеристите и партизаните. Заглавието е на Блага Димитрова. Няма ли преса, няма закони. Всяка метреса може да гони. Един поет, чието име няма да ви спомена. Естетическата му основа Лили Иванова. Неосъдителна завист, блазяна фолклора, не влиза в затвора. И да искаш анкета, ще я правят ченгета. И накрая всеки със своето щастие. А пък аз трая рая.